Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Преди ни се навършиха 125 години от трагичната смърт на Стефан Стамболов. Останал в историята като истински държавник. Животът му обаче минава през различни фази и перипетии. Това се отнася както за времето преди освобождението, така и след него. Стефан Стамболов е личност, за която винаги има какво още да се каже, макар да се смята, че дейността му вече е достатъчно добре изследвана в историята. За живота и делото на Стефан Стамболов ще говорим сега с Венцислав Жеков, историк и журналист, колега от вестник Българска армия. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Венцислав Жеков. Добър вечер. Колега Жеков, преди да започнем по същество разговора за Стефан Стамболов тази вечер с вас, ви предлагам да изгледаме едно кратко видео относно неговия живот и политическо развитие, след което ще се върнем в студиото и ще продължим. Стефан Николов Стамболов е бележит български държавник и революционер, както и журналист и поет. Той е роден на 30 януари, 11 февруари, нов стил, 1854 година в Търново. Потеклото му по майчина и бащина линия от Трявна. Бащата е съзаклятник на Велчовата завера и съмишленик на капитан Дяд Никола. Апостол на вътрешната революционна организация от 1875-1876. Участва в подготовката на Старозагорското и Априлското въстание. Руски военен кореспондент през Руско-турската война. След освобождението се издига в средите на либералната партия в Княжеска България. След преврата от 1886 година оглавява регентството, потушава размириците в страната с цената на дълготраен разрив на отношенията с Русия. През 1887 година е назначен за министър-председател и се задържа на власт до 1894 година. Основава и ръководи Народно-либералната партия до убийството му. Критикуван заради диктаторските си методи, той е сред основоположниците на икономическия и културния подем на България в десетилетията до Балканските войни. Господин Жеков, има ли такова събитие, такъв момент от живота и от политическата дейност на Стефан Стамболов, за което може еднозначно да се каже, че е най-ярко в неговия живот? Неговия живот по-скоро аз, както така бих могъл да го оприлича или да го сравня, е разделен на двете основни части. Да. Първата част, в която той е русофил, но това пак е много условно. И втората част, в която има разрив с Русия, когато вече той управлява. На мен обаче ми направи много хубаво впечатление нещо, което всъщност не казахте ви и е хубаво според мен, че не го казахте, че Стамболов е спорна личност. Аз като журналист и като историк, защото съм завършил история, да, винаги съм се чудел на това какво е спорното в личността на Стефан Стамболов. Всъщност той е един достатъчно ярък политик и няма нищо спорно в неговата дейност. Има някои неща, които можем да критикуваме или да поставяме в различни исторически аспекти и да ги възприемаме по различен начин, но няма нищо спорно. Така че може би онова, което е най-яркото, онова, което най-добре може да опише Стамболов, е наистина думата държавник. Да, някои смятат, че дори за времето, през което Стефан Стамболов е осъществявал своята политическа дейност, дори за това време има диктаторски елементи в неговия стил. Има и такива случаи, в които той откровенно е наричан диктатор. Предполагам, че това дава основание и на наши колеги журналисти, и на историци, които все пак по-задълбочено би трябвало да имат като по-задълбочено отношение към неговия живот и дело, да го определят като спорен. Разбира се, не само, че има такива елементи, както казахте, да, той си в определени моменти наистина се държи като диктатор, но пък нека да не забравяме нещо друго. По време на неговото управление се появява Софийския университет. Да. По време на неговото управление се правят такива колосални реформи в България, включително строителство на пътища, ЖП линии, в духовен план също постиженията са му огромни. Така че ако сравним нали, така нареченото диктаторство на Стамболов и това, което той постига като политик, си мисля, че по-скоро трябва по достоинство да оценим това, което постига. Да, вероятно наистина методите са така неприемливи за повечето хора, но пък и не бива да поставяме една историческа личност да я мерим с вършините на съвремието. В онези условия, в онези
политически условия, ако щете, международна ситуация, състоянието, в което се намира тогава нацията, държавата, Стамболов е бил необходим. И не случайно са тези постижения. Дори диктатор, той реално наистина е един голям държавник. Всъщност, можем ли да кажем въз основа на всичко това, което вие казвате до тук за него, че всъщност обстоятелствата, трудностите, които българската държава изпитва при своето формиране в десетилетията след освобождението, до голяма степен предопределят и самия Стефан Стамболов като историческа личност? Напълно вярно е това и то също се описва точно дейността на Стамболов. За да постигнеш, за да имаш големи резултати, да, трябва да рискуваш. Понякога трябва да минеш отвъд границата, той очевидно минава. Това е всъщност, това са обвиненията към него в диктатура. Но наистина големите неща се случват тогава, когато се прекрачат граници. И Стамболов е безспорното доказателство за това. Наистина, особено в областта на духовността, те го обвиняват, примерно, че прави съюз с Турция, не е с Русия. Българският народ в тези години е традиционно русофилски настроен, но пък той печели по друга линия. Той печели Македония. Читалища, български училища, български църкви, проповед на български език. Това всичкото се случва, прекрачвайки границите. Българският народ трудно би така простил на Стамболов, дори и на Стамболов, да се съюзи с Турция. И то малко, няколко години след освобождението само. Прагматик ли е бил Стефан Стамболов? Ами мисля, че напълно точно е това, да го наречем прагматик, защото той винаги в своите дейности се е водил от това да има полза за държавата. Да, пак се връщаме да се съгласим, може би, на това, че има диктаторски маниери, да, но негови са думите, че той би хванал дори дявола за опашката, стига да има интерес България от това. Мисля, че от тук нататък, както и да наречем Стамболов, думата държавник е единствената, която най-добре би му пасвала. И разбира се, прагматик, защото търси интереса, може би в някои моменти и своя личен интерес, което не се харесва на много хора, той в крайна сметка си и плаща за това. Но основното, което търси, е всъщност националния интерес и той го постига в много отношения. А защо точно Стамболов е личността, която успява да направи този преход, който наистина е огромен преход от революционер до държавник? Все пак българската история помни до ден днешен много революционери, много хъшове, много, така да се каже, борци за свобода, но нито един от тях не успява да достигне до тези резултати, които Стамболов има като държавник. Ами не случайно Стамболов е така един, да го кажем, смисъл, да, един от най-изявените ни държавници. Разбира се, първо, това е въпрос на характер. А от друга страна, той в родовата си история е подготвен да бъде голям държавник, защото е произлиза от семейство, той е роден в Търново, но рода му произлиза от Трявна. Да. Баща му е участник във Велчовата завера, т.е. поборник. Той е от малък е закърмен с това да бъде полезен на страната си. Разбира се, България няма в онези години. Да. И фактически неговите лични качества, ситуацията, в която се изгражда като първоначално като хъш, а по-късно и вече и като политик, помага за това той да се превърне именно в Стамболов, символа на великия, на големия държавник в онези години. Наистина, в онези години държавата не е имала нужда от такъв политик и слава Богу, че го е получила с всичките негативи и с всичките позитиви. А според вас има ли така очевидни промени в мисленето на Стефан Стамболов от преди освобождението, тогава, когато той е революционер, и от времето след това, когато вече е в ситуацията да било то като председател на Народното събрание или като премиер след това да управлява държавата? Това са всъщност две исторически епохи. Да. Конкретно за България. Преди освобождението, след освобождението. Те са просто изключително различни по състава си като епохи. Разбира се, че има различия. В първоначалната, преди освобождението, първата епоха, ако можем така да я обобщим, не трябва да пропускаме факта, че условията, които има тогава в българските земи, са тези, които формират начина на мислене на поборниците, включително и на Стамболов. Той няма как да не е либерал в онези години. Това е не само присъщо, то е задължително, за да постигне резултатите, които в крайна сметка иска. След освобождението започват политически борби, пак епохата е различна, системата е различна
и Стамболов се обръща на практика точно на 180 градуса, но преследвайки отново националните идеали, интересите, които има държавата, народа, и това го превръща в големия Стамболов. Всъщност това прави името му днес ние да говорим за него, а не за другите поборници, които така или иначе не се превръщат в толкова големи държавници. Да, не успяват да направят този скок в собственото си развитие. Добре, но номинално Стамболов продължава да бъде либерал и след освобождението. Нали, партията, на която той оглавява, се нарича народно-либерална. Но всъщност, на мен знаете ли какво ми се струва, колега Жеков, в период, в който водиш битка за свобода, е съвсем нормално да си либерал, защото всъщност битката за свобода е битка за права, до което до голяма степен се изразява именно в либералното мислене и в либералната идеология. Когато обаче участвате в институционалното изграждане на държавата, сякаш либерализма не върши чак толкова много работа. И ето в тази ситуация Стамболов пак е последователен, за което би трябвало да го поздравим. Защото той наистина създава след това своя партия, на Народно-либералната партия, с която и управлява. Но той си запазва принципите, запазва си мисленето. Разбира се, методите се променят, но ние преди малко казахме, че това са различни епохи. Няма как да не промениш начина си на действие, за да можеш да преследваш и да постигнеш целите си. А в крайна сметка той не преследва само лични цели. Той преследва целите на един цял народ. Да. Като председател на Народното събрание по-късно, като премиер след това, дори по време на регентството. Целите са едни, но мини-епохите в тази историческа епоха са различни и съответно и нюансите са различни. Оттам може би идва онова, което някой казва, че той е противоречива личност. Не, той е последователна личност. А кои са границите, които Стамболов си позволява да прекрачи? Вие вече казахте за сближаването с Турция в името на македонската кауза, ако мога така да си изразя. Но, примерно, прекрачва ли той границата и в отношението си с двореца, с Фердинанд конкретно? Изключително са трудни и наистина много динамични тези отношения. Даже не само с Фердинанд и преди това с Батенберг. Но то е неизбежно. Има един тип политика, да го кажем, може би салонен тип политика. Стамболов не е салонен политик. Да. Точно заради това Стамболов не пасва и на Батенберг в един период от време, макар че той го защитава, не пасва и на Фердинанд в един момент. Има български историци, които твърдят, че всъщност в основата на отстраняването на Стамболов от власт е не толкова случайност или политически борби, колкото точно мнението, така позицията на Фердинанд. Но нека не забравяме, че така псевдонима на Фердинанд е Лисицът. Да. Твърде вероятно е това да е така. Стамболов е бил малко по, може би, наивен, по-балкански наивен, по-романтичен, докато Фердинанд идва от европейските дворове. И той е, освен монарх, той е един обигран политик. Така че много трудни са отношенията, но това, което можем да обобщим е, че в така огромната част от своята политическа дейност Стамболов всъщност защитава монарсите. Може ли да се каже, че всъщност за своето време, не от днешна гледна точка, а за своето време Стамболов всъщност е по-популярен и по-уважаван дори в Европа, отколкото в България. Аз поне доколкото съм чел от Симеон Радев описание за Стамболов, съм оставал с такова усещане. Той получава оценки дори от американци. Аз даже и преди малко в застава, в минутката за него видяхме. Да. Не само. Той е популярен с това, че позициите му да кажем са прозападни, но то пак не може по този начин да бъде обобщено, да бъде елементаризирано. Да. Той ориентира България към Европа. Особено по отношение на конституционализма, на законите. В онези години, в които всъщност има проблем режима на пълномощията с Търновската конституция, самата Русия няма стабилна конституция. Тя няма основен закон, да. Докато в това време България има. Това е била всъщност идеята на Стамболов да ориентира страната си към по-развитите, за да може ние да се стремим към тях и те да ни дърпат в някаква степен, а не да вървим назад. Нали, в много отношения Русия, разбира се, била и във военно отношение, в културно отношение, много развита. Но Европа е така двигателя на онези събития тогава исторически. Точно заради това Стамболов се ориентира на Запад и точно това е неговата популярност, предполагам, и в Европа, пък и особено и в България. Добре, независимо, че българското освобождение е свързано с Русия, независимо от това, че
тогава огромната част от българския народ, доколкото има някакви очаквания, свързани с външната политика, те са именно свързани с Русия. Все пак, чисто конституционно, това, което е заложено като модел у нас, колега Жеков, не ни ли ориентира именно то на Запад, тъй като Търновската конституция съдържа елементи от белгийска, от френска и така нататък? И тя е изключително модерна конституция, да, за времето си. Точно това е причината, поради която още по време на режима на пълномощията Стамболов се опитва с помощта на руските военни в правителството да се възстанови Търновската конституция. Това е била целта му. Да. Разбира се, не среща разбиране. Може би това пък е един от моментите, в които той се разочарова постепенно от позицията на Русия и на нейните представители в българската власт. Има много такива в онези години. И постепенно започва да разбира, че всъщност интереса на България може би да не е Турция, макар че това печели, както казахме, Македония, но интереса на България по-скоро е на Запад. Да. Защото там е двигателя. Русия, да, просто в тези години изостава. Тя, разбира се, има своите интереси, както всяка империя има своите интереси, да, но те не са в полза на България в тези години. Добре, сега правим кратко прекъсване. Веднага след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с Венцислав Жеков, историк и журналист, колега от вестник Българска армия. Господин Жеков, нека във втората част на тази вечешното ни предаване да кажем няколко думи за преврата от август 1886 година. В него Стамболов има много съществена роля, по-конкретно в контрапреврата, който се случва след това. В какво точно се изразява тази роля? Вие как я виждате? Отново става въпрос за това, което той сякаш провижда в бъдещето. Той сякаш вижда, че как се развиват политическите процеси и много бързо подрежда пъзела. И много бързо се ориентира в тези ситуации. И най-важното е, че много взима много конкретни мерки, които са насочени към точно определени цели, повечето от които също се успява да постигне. Това е поредният случай, в който Стамболов защитава монарха, застава на страната на монарха и това показва точно динамиката на отношенията му с дворец. Разбира се, не успява контрапреврата не успява да върне Батенберг, но пък за сметка на това Стамболов става премиер. Така че той може би губи в някаква степен подкрепата си, може би, от двореца, но пък има шанса да се изяви и наистина да се превърне в голям държавник. Като председател на Народното събрание, аз лично бях страшно впечатлен от това, че той е доброволец в Сръбско-българската война. Като председател на Народното събрание, да, което трудно бихме си го представили как би могло да бъде в съвремето. Разбира се, не можем да сравняваме историческите епохи. Но това е шанса на Стамболов да се превърне в държавник и той успява да го овладее и да постигне това, което също се постига. Сега, независимо от това, че княз Александър не се връща на българския престол, въпреки контрпреврата, този опит за преврат, нали, който е русофилски, все пак е неуспешен. Ако обаче не е била така решителната намеса на Стамболов, според вас какво развитие би могло да има в тази ситуация? Развитието най-вероятно щеше да бъде в крайно негативна посока за България, да, защото по това време много специфични са дейностите на един, всъщност на военния министър Карл Барс, Стамболов, който е руски офицер. Който е руски офицер. Да. Стамболов, разчитайки преди това на руските офицери за националните ни интереси, всъщност постепенно вижда, че няма как да постигне национални интереси с представители на имперска сила, каквато е Русия в тези години. И ако той не беше се противопоставил на Карл Барс и въобще на целия преврат, нещата може би щяха да се развият в наистина много лош план за България. Най-вероятно, разбира се, в историята няма ако, но най-вероятно много трудно щеше да се стигне до избор на княз. Знаем, че Русия не приема княз Фердинанд след това, малко след това. Настъпва така разрив драстичен и с синода, а пък нека не забравяме, че самия Стамболов е учил в семинария. Т.е. той има отношение към вярата, към църквата в Одеса.
Дори това е риск, който поема държавника Стамболов, да скъса отношенията с Русия, да се противопостави на нейните представители във властта, дори и на църквата да се противопостави, само и само да преследва националните интереси. Имало ли е как Стамболов да предположи, че довеждайки, тъй като неговата роля и за довеждането на Фердинанд на българския престол е огромна, довеждайки го на престола, ще стигне в един момент до толкова крайни отношения помежду им, които може би ще завършат по най-грозния възможен начин. Да, наистина в едно изречение обобщихте всичко, което се случва по-късно. Наистина човека, който довежда Фердинанд е самия Стамболов, даже когато го убиват, жена му в известно време пази отсечените му ръце в спирт и ги показва, като казва, че това са ръцете, които сложиха короната на Фердинанд. Но пък Фердинанд също е голяма личност. Да. Голям политик, да го кажем, макар че нали, той не е точно политик, по-скоро монарх, нали? Но сблъсъка между тези два титана неизбежно би довела до проблем, до така, смърт на единия, да го кажем, както и се случва в крайна сметка. Няма как при такъв сблъсък да няма колизия, да няма такъв резултат. Затова са проблемите с двореца Стамболов, не е салонен политик. Той трудно би могъл да търпи авторитет Фердинанд, обаче от друга страна също е монарх. Няма как да търпи един министър-председател, който да прави каквото си иска. А този общия период от нашата история, господин Жеков, периодът на Фердинанд и на Стамболов, можем ли по този начин, както вие вече казахте, еднозначно да го дефинираме като сблъска на титаните? Да, бихме могли. Бихме могли. Фердинанд в един момент усеща, че Стамболов го засенчва. Стамболов е наясно с политическата ситуация в България. Той знае кой е. Но монарха е Фердинанд. Човека, който иска да движи пешките и който реално ги движи, е всъщност владетеля. Това поведение на Стамболов не се харесва в двореца. Може би това е и причината някои историци да твърдят, че именно монарха е замесен в отстраняването му от власт. Стамболов, между другото, няколко пъти се опитва да го изнудва, грубо казано, като заплашва, че би си подал оставката. В крайна сметка точно така и пада от власт в 1994 година. Той просто за поредния случай, да, в който... Колкото си спомням, да, той няколко пъти я подава и Фердинанд я отхвърля, но в този конкретен момент, за който става дума, Фердинанд я приема и нещата оттам нататък придобиват неконтролируемо развитие. Добре, но казахме вече още в първата част, че Търновската конституция почива върху западноевропейски конституционни традиции. От Западна Европа идват и двамата ни князе. Нали? И Александър Батенберг, и Фердинанд след това. Можем ли да кажем, че те всъщност нямат у самите себе си достатъчно добре оформена конституционна култура, господин Жеков, тъй като и двамата имат претенциите за повече правомощия, отколкото Търновската конституция е предвидила за тях? Може би това бихме могли да си го обясним с факта, че те са нали, потомствена синя кръв, но са млади и неопитни. Особено Батенберг, особено много млад и много неопитен. Идвайки в една държава, ставайки монарх на един народ, който има определено отношение към Русия в онези години, той попада в една ситуация, която трудно би могъл да се ориентира. Може би Фердинанд е малко по-ориентиран, да. Или пък може би Стамболов му е помогнал да бъде по-ориентиран в тази ситуация. Но те са хора, които идват отвън. Това са чужденци, както и да го погледнем. И тук може би е мястото да кажем, че всъщност Русия, може би заради това не иска да приеме Фердинанд на престола. Дълго време и църквата ни не го приема. Да. По почин на Русия. Тъй като защото, е католик ли? Защото е католик, защото тя не очаква, че той ще защитава техните интереси, да. Както се и случва в крайна сметка. Това е, може би, така колизията, която има между Стамболов и монарсите, но за мен е сблъсъкът на титаните Фердинанд и Стамболов. Добре, а защо убийството на Стамболов трябва да е чак толкова грубо, чак толкова показно, така да носи до ден днешен усещането за изключително отблъскващ замисъл и действие по начина, по който то се случва и развива тогава?
Всеки, който има възможност да мине през градинката на Кристал, да, може да види паметника на Стамболов. Той е наистина зловещ. Символиращ именно насилствената смърт. Изключително на зловеща смърт, по изключително зловещ начин, но това е знакова смърт. Стамболов е посечен на улицата с ятагани, които са намазани с отровен зехтин. Идеята е била той да бъде убит със сигурност. Има една и такава... И болката да е непоносима. Да е, както и става, той не умира на място. Да. Той умира по-късно. Да. Другата идея е била, ако го прострелят, той казва, че е носил ризница, която му била осигурена от Григор Начович. Колко е вярно, това не знаем, но да предположим, че наистина е носил някаква защитна жилетка или нещо, което да го защити от куршум, но от ятаганите няма как да го защити. Да. И третото нещо, което е много важно, е, че всъщност смъртта, посичането на Стамболов е само два дена преди делегацията, българската делегация да бъде приета от руския император за възстановяване на отношенията между България и Русия. Тоест, това е един вид подаръка, който прави двореца в София към руския двор, за да могат да бъдат възстановени дипломатическите отношения. И това има много голяма логика, защото Стамболов се е ползвал с изключително лошо име в Русия по обясними причини. Добре, но това означава ли, че категорично неговата смърт е свързана с двореца? И че в основата и стои Фердинанд? Разбира се, тук има и още един четвърти, може би, елемент. Това е наказание към Стамболов. Наказват го за това, че той всъщност е в основата на убийството на Коста Паница при преврата на Батенберг. Но по-скоро, според мен, аз като историк съм склонен да вярвам, че може би наистина главата на Стамболов е била необходима за възстановяване на българо-руските отношения тогава. Колега Жеков, благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. И занапред, когато имаме теми, свързани с история, както и с други въпроси, които представляват интерес за вас и за нашите зрители, ще продължаваме да ви каним. Надявам се да продължавате и да приемате нашите покани. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.